Днес бързо, лесно, вкусно. Започваме от десерта, защото не можем да му устоим. Печен чизкейк в стил Ню Йорк с деликатна нотка на кокос и свежи горски плодове. Продължаваме с една интересна идея на Ади за лека вечеря. Телешки кюфтенца с моркови и прас и пъстра свежа салата. Останете с нас, започваме! Здравейте, приятели! Вие сте с бързо, лесно, вкусно, а днес ще ви направя нещо сладко. Какво ще бъде то? Един много лесен за приготвяне чизкейк. Десерт, който не трябва да е много сладък. С малко сиренце, туйно и бисквитки става наистина нещо различно и много вкусно. За целта взимам блендер, имам тъмни бисквити. Тук в тази касеролка ще сложа малко масълце, за да се разтопи. Не трябва да се сгорещява, просто на тънък огън го разтопете. И през това време трябва да сложим, да смелим бисквитите. За чизкейк можете използвате всякакви видове бисквити. Маслени, с мляко, с сметана, с какао. Някакъв стар кекс, който ви е останал. Просто трябва да прецените количеството на маслото, което ще сложите. Целта е да се получи един блат, който да е на дъното на формата. Готови сме. Прехвърлям бисквитките в една купа и прибавям разтопеното масло. Всъщност в тази основа, която ще е блат, можете да сложите най-различни аромати. Индийско орехче, канела, въобще подправки, които харесвате, които обичате. Но важното е за блата да бъде хрупкав. Ето така разбърквате добре, за да се смесят бисквитите и маслото. И след това оформяме на дъното на формата. Трябва да се получи хубава смес, леко да може да слепва, тъй като ще направим не само основа на дъното, ами ще вдигнем и леко по стените на формата, така че целта е да не се разпада тази смес. Виждате ли? Когато натискам с шпатулата, лесно се оформя, стои сбита, което е важно за оформянето на този блат. Най-лесно става в ето такава форма, за да можете в последствие, когато чизкейка е готов, да го извадите лесно. Също така, за да си улесните работата, вземете хартия за печене, и сложете на дъното на формата. Ето така. Пришипвате и след това изрязвате излишната хартия. Готови сме. Изсипвам цялата смес вътре. И оформям тънък слой по дъното.
притискайки добре, като останалата част започвам с пръсти да вдигам по стените на формата. Избрал съм тези бисквити, за да има контраст между тъмния блат и снежно-белия крем, който се получава с сиренето и кокосовото мляко. Така оформен блата може да не е идеално изравнен по стените. Впоследствие ще го изрежем и ще го направим по-красив. Важно е, преди да налеете крема, да го поставите в фризера за 10 минути, за да стегне. Така и по-лесно ще го оформя в последствие. Докато стяга в фризера, ще направя и крема. И така за него взимаме крема сирене. Аз съм избрал то да е по-кремообразно. На пазара има десетки марки крема сирена. По-зърнести, по-структурни, по-кремообразни. В интерес на истината, чизкейка става по-хубав, когато сиренето е по-кремообразно. Намерете такова. Избора е голям, така че не би било трудно да намерите вашия вид сирене. Слагам го в купата, прибавям кристална захар. Можете да ползвате и пудра захар. Разбърквам добре. Сега прибавям кокосово мляко. То не е задължителна съставка на чизкейка, но аз го прибавям, защото ще стане по-интересно на аромат, ще стане по-кремообразна сместа. Ще се получи нещо малко по-различно. Важното, когато избирате крема сирене, е да го пробвате на сол. Преди да направите чизкейка, вижте какво е сиренето, което сте купили. Ако има повече сол, прибавете малко повече захар. Ако е по-неутрално, моето е такова, слагам по-малко захар, защото чизкейка, идеята му не е да е сладък. Трябва да е леко да сладни, но не да кърти от сладост. Както видяхте, захарта много бързо се разтопи. Получи се един гладък крем и накрая прибавям едно по едно яйцата. Важното е за всички продукти, когато правите такъв вид десерт, е да бъдат на стайна температура. Извадете ги поне час-два преди да приготвяте крема, за да придобият стайна температура, защото ако яйцата са много студени от хладилника, това може да стегне прекалено крема и впоследствие няма да се получи тази гладка кремообразна структура. Пропорцията е такава, че на 200 грама крема сирене трябва да сложите едно яйце. Правете си сметката, защото и формите за кейк са различни по големина. Но спазвайте съотношението. За сладките неща това е важно. Разбърквам внимателно. Яйцата са усвоени от крема едно по едно. Получи се гладък, гъст крем, наподобяващ гъсто кисело мляко. Накрая за аромат ще сложа малко кора от лимон. Ако обичате, можете да прибавите ванилия, дори и малко канела. Би било добре, но с вкуса на сиренето и кокосовото мляко, мъничко кора от лимон или от зелен лимон също става, би се вързала чудесно. Разбърквам още веднъж и крема е готов.
точно докато направих крема, блата е максимално стегнал. Ето така с едно ножче внимателно изравнявам връхчетата. Тези бисквитки, които паднат на дъното, изобщо няма да ги пипам. Нека си останат там, защото те ще са на дъното под целия крем, който ще сложа. Ето така. И съм готов да сложа и него. Виждате каква консистенция. Моите пропорции явно са правилни, защото крема не излиза извън блата. И е точно това, което трябваше да се получи. Имайте предвид, че вътре има яйца и при печене леко ще се надигне, леко ще бухне. Така че трябва да има поне сантиметър да е под ръба на блата. За да ви стане идеален този крем, след като си изпече, постъпвате на принципа на варенето на крем карамел. Тази форма в една по-голяма тавичка, наливате хладка вода в нея и така печете на водна баня на 160, максимум 170 градуса без вентилатор за около 1 час. Ако ви е по-малка формата и по-дебел крема в нея, печете и малко повече. Така че ще се видим след около 2 часа, тъй като след печенето трябва и да се охлади на студено. Час и 20 минути във фурната на водна баня. Ако не го печете на водна баня, извадете го малко по-рано. По-бързо ще се изпече. Вижте колко добре изглежда огледален крем. Гладък, същевременно вече чизкейка изстинал. Крема е твърд, от яйцата е стегнал достатъчно и вече можем да отрежем едно парче. Първо обаче трябва да направим презентацията. Ето така. Малко ще декорирам. Хоп. Колкото по-небрежно правите презентациите, толкова по-добре ще изглежда на финала. Ето така. Някой листен цемента. Това беше моето сладко вкусно предложение за днес. Става и за вино, става и за някоя млада девойка, а защо не и двете. Това беше от мен. Ще се видим скоро. Чао! Днес имаме малко хляб, много любов и малко кайма за едни много сладки телешки кюфтенца, телешки с прас и морков.
Много интересно. И така съм си приготвила хубава телешка кайма, с която да си направя едни бързи кюфтенца, които ще са малко по-различен прочит на кюфтенцата и то на телешките с морков. Мисля, че се съчетава добре телешкото и говеждото изобщо с морков, с прас, защото е сезонен в момента. И ще го съчетаем с една свежа салатка от чушки, цвят да има и беби спанак. Разбира се, може и нормален, голям спанак да си използвате. Но аз винаги предпочитам, особено за салатки, да е беби спанака. Вътре в кюфтенцата ще има и малко хлебни тухи. Така, това си го оставам на страна за сега. И се захващам с моркова и праза. Моркова ще си го настържа. За по-удобно и по-лесно. Важното е да са наситно в самата смес. Праза ще го нарежа наситно и в тигана леко ще ги мина с малко мазнинка. Другото по-нетипично е тук, че няма да има лук, нито чесън. Малко по-леки и свежи кюфтета ще бъдат тези. Защото зимата не винаги, есента и зимата не винаги и тогава не винаги ни се ядат тежки неща. И това е нещо по-разнообразно, със сигурност. И сега тук гледам това селъри, което съм си приготвила за салатката. Обаче, тъй като правим нещо нестандартно, сега ми хрумна, че мога да добавя малко и в самото кюфте от него. За наистина още една нотка свежест. И така ще се вържи добре с салатката в последствие. Имаме няколко измерения. Прас, морков, месо и селъри. Ще гледам да е максимално наситно. И ще си помогна по този начин. Ето така. И междувременно ще си включа котлона, разбира се. За да може да се стопли и да е готов. Малко зехтин. И се захващам с праза. В момента точно настъпва сезона на праза, който всъщност замества, почва да замества пресния лук, пресния чесън, който цяло лято сме използвали. Праза е зеленчук, който върви наистина на много тип ястия. В супи аз лично много обичам. Но ето и една идея различна. Именно вместо да ползвате стар или червен лук, в момента по този начин ще оползотворите най-много качествата на праза, защото той се продава целогодишно общо взето, но както аз предпочитам по принцип сина да гледам да правя и да ям нещата сезонно, на праза му трябва при всички положения термична обработка, той е по-такъв вкус. Аз си го свързвам с манджи, по-манджес вкус някакси. Мисля, че за тия кюфтенца той точно ще придаде тази по-манджеста част на ястието, тъй като всичко друго е много свежо. И вече мога да смеся продуктите за самите кюфтенца. Каймата, разбира се. Малко сол и пипер. Ще сложа малко повече, защото така или иначе не съм сложила в зеленчуците. И пиперчето е винаги добра идея. Ето така. Буквално 2 минути съм ги
сотирала, защото искам да останат свежи, а и все пак ще минат още една термична обработка. И искаме, идеята е да не се разкашкват, нали? А да си стоят така, по-стегнати. Слагам и две лъжици от хляба. Вижте какви хубави цветове. Много е красивичко. Да. И съм си приготвила и яйце по принцип. Но сега ще преценя да видя колко, каква е консистенцията, дали ще е нужен жълтъка, за да сгъстя. Ело, много красиво. Точно есенно. Зелено, оранжево, червено. И сърцете е винаги най-добрия вариант да се правят този тип неща. Аз няма да ги панирам и да ги пържа дълбоко. Няма дори и брашно да им слагам. Реших, че просто в един тиган с малко мазнина и право сотирани, така да се каже, наистина с много малко мазнина, то месцето си има своя мазнинка, така че ще направим нещо по, още по вкусно за мене и ако трябва да използваме думата здравословно, ако може така да се каже, виждате, че го натискам преди да го оформя, за да мога да изкарам максимално въздух, какъвто може да има останал в каймата и между продуктите. Точно защото при положение, че няма да го панирам, за да не ми се разпадне и да си остане ето така красивичко. Ако знаете какво аромат ще има и вижте, цветът се е задържал, независимо, че вече не е толкова червено, но има лек загар. И зеленото, и оранжевото се виждат. И сега им трябва още една минутка. Ще приготвя една бърза, свежа салатка с още цветове. Останали са ми едни такива чушки тип камби. Жълта и червена, малко бейби спанак. И направо отиваме в рая. Слагам ги в купичката, заедно с спаначето. И малко сол, малко зехтин и нищо друго, защото кюфтетата са наситени на вкусове и нямаме нужда от повече, най-много малко лимонче да сложите, за да се получи наистина една свежа и ненатрапчива салатка. Колкото за гарнитура и за красота. Избрала съм си една светла чиния, от която, на която да се открояват цветовете именно. И кюфтенцата, хубавото на телешкото месо, наистина, поне аз така обичам, обичам да ми е по-сурово, така че нямат нужда от много печене, да не станат препечени, а трябва да има сочност. Какво да ви кажа, аз съм почти готова. Ето ги кюфтенцата, слагам тази хубава салатка. Ето така по средата. Вижте колко красиво. И слагам няколко кюфтенца. Това си е порция за двама. За една романтична вечер. Сега в тези по-хладни дни. С една хубава две чаши червено вино. Мисля, че ще си пасне най-добре. И мисля, че вечерта може да продължи и по още по-романтичен начин. И вече време за чудесно червено вино, с което да си прекарваме уютно вкъщи с бързите, вкусните и лесните рецепти, представени от мен, Роската Юти. Разбира се, представих ви днес едни много бързи телешки кюфтенца, свежи, с прас, с много моркови и една свежа салата, чушки и беби спанак. Казвам ви на здраве и отивам да хапна и да дам и на колегите малко. Чао!